SunSpirit е водеща британска компания, която разполага с над 500 клиента и ние сме едни от пазарните лидери в Северна Англия. Работиме както с малки проекти, с жилищни сгради, така работиме и с средно и с по-големи проекти. Говорим за публичния сектор, говорим за частния сектор, говорим за предприятия, училища, болници. Разбира се, имаме собствен отдел за инженеринг, където нашите специалисти разработват най-оптималните и ефективни системи посредством специализиран софтуер за проектиране, който прави дизайна на самата система такъв, че да бъде оптималното решение за вашия покрив. Разбира се, всичко това не би могло да се случи, ако ние нямаме и напълно акредитирани и високо квалифицирани инсталатори, които да се погрижат за абсолютната безопасност и надежност на цялата система. А цялото това нещо е облечено от обслужването на един страхотен екип в офиса ни, който прави всеки клиент специален.